Къде си Адам? Къде се 913 стая? Търсиме бе Адам, търсиме бе Адам. 913 Що не се стояха в рая? Що не се стояха в рая? Ева и Адам, Ева и Адам, ябълка им да им дай, ябълките да им дай. Песните ми били крайни подковани, какви да са, когато истинските думи за този свят обида са. Мазните главуни, нека в турби да са. Зашепа хора от квартала, римите добри да са. Разхвърли врата си, погледа на дълги къси, с лека болка в бъса си, изнасилвам мисълта си. Аз съм болен и не чут, аз съм долен, те ме рут с труд. Ще им покажем луд, Владиславски етюд. Огъня е моя студ, претворен шут на бял батут. Мисли скача с парашут, тути фрут, живея под прикритие. Къде в общежитие? Криско, що си толкова болно влюбен в парите? Ново рап откритие, бе, качвай се на скитие. Чиста писта за артиста, пускай светлините. Правим ти феричи, разбираш ли вече шурича? Вера се е пръснал, що скавата в очите причи. Ако нямаш сили, надъхай се и събери ги, надъхай се и събери ги. Ако са те нагрупили, изправи се, събори ги, изправи се, събори ги. Страховете, пребори ги, враговете, изнеси ги, враговете, изнеси ги. Мазни мари, завърти ги, те с колони, надани ги, те с колони, надани ги. Не са пренакъди, главата ти е пълна с мъди, стойностни мъже, изпъди нелепа женка са извъдили, дуваш бяло с гъби. За коте четка за зъби, под матрака твоето пракче, като гракче шитира. Випизъм зовезни закачки, да не използвам шестачки, крачки за всички глупачки, блини злато търсачки. В квартала важат правила, ръката горе, мараба, пили махленската пила, готваш за пича в тава. Ти си лудве коки, поя курви на посоки. България е щанда на забравените стоки. Бог да пази Варна, а Варна нека пази нас. Майко ще я пръснат, аз мисля си кът паля фас. Фанта ги ротара вас, ще съсетиш анабас. Пиеш бира кът си с нас, мразим капи ананас. А на тях ананас, всичко коси няма пас. Голям респект за това вас, за тях квартала въпрам сас. Ако нямаш сили, надъхай се и събери ги, надъхай се и събери ги. Ако са те нагрубили, изправи се, събори ги, изправи се, събори ги. Страховете, пребори ги, враговете, изнеси ги, враговете, изнеси ги. Мазни мари, завърти ги, те с колони, надани ги, те с колони, надани ги. Къде са Ева и Адам, ябълките да им дам, ябълките да им дам. Що не си стояха в рая, не с децата им да ги трая, не с децата им да трая. Не че не е героично, не че не е романтично, не че не е романтично. Ала аз не издържам вече, питай всяка моя вечер, питай всяка моя вечер.